Актуализацията на бюджет 2013 за община Стралджа вече е факт. Утвърдително за предложението на кмета Митко Андонов гласуваха 9 от присъстващите 16 съветници. Групата на 6 представители на опозицията гласуваха против, един имаше въздържал се. Най-важният финансов документ ще осигури спокойна работа на общинска администрация до края на годината с приходи и разходи в размер на 8 милиона 845 хиляди 690 лева. Както обясни вносителят на предложението Митко Андонов, кмет на общината, актуализацията на бюджета се налага във връзка с изменение в приходите и съответната корекция по определени позиции в разходите, съгласно реалните нужди на общината. Съгласно решението, промени са направени в разходите за делегирани държавни дейности от 5 милиона 560 хиляди 788 лева на 5 милиона 535 хиляди 411 лева. Инвестиционната програма от 1 милион 20 хиляди 197 лева става 1 милион 29 хиляди 464 лева. Целевите разходи, помощи по решение на Общинския съвет от 18 хиляди лева се променят на 21 хиляди лева. Внесените от господин Андонов на предното заседание материали по проекто бюджета за 2014 и бюджетната прогноза за 2015-2016 година не бяха приети. Не постъпиха обаче и никакви предложения за изменение или допълнение на тези документи. Предлагайки ги на повторно обсъждане, кметът призова за отговорност и сериозно отношение, защото бюджетът е един от основните документи, по които общинска администрация работи. На последвалото гласуване 9 съветници от Коалиция за България казаха да, за да утвърдят програмните финансови документи.